Депутати се стројават за последен пат. Старото се уволнява, зајците влизат. Чујте вие новобранци, чујте им гласа. След година ще ви дојде и на вас реда. Има вече газ од боташ, дронове, стрелби. Няма нито скарабира, токът не върви. Има вече криза рядка, кул според галош. Няма даже руска водка с доматен сос. А кога ли ще дойде деня да мине референдума? Кога ли ще дойде деня да ги уволня? На портала е паркиран военен джип зелен. Те на него ще напишат: ти си зачислен. На портала ученички плачат в захлас. Младото го зачисляват, кой ще бара нас. Рядка, кут според галош. Няма даже руска водка с доматен сос. А кога ли ще дойде деня да мине референдума? Кога ли ще дойде деня да ги уволня? Нима вече обстановки, тревоги и арест. Няма само секс, мадами и ласкави коли. Има вече рота, строй се, бегом марш, стани. Равни, смирно и свободно, дрона приземи. Ето идва шифрограма в слушалката и се моля на колене Путин да се спре. А кога ли ще дойде деня